имаш, ти си, имаш много такива моменти на замислене и главата ти винаги е към нея или надолу. Искам да е към нас в определени моменти, когато разсъждаваш. Не се притеснява да погледнеш, не казвам, че трябва да не гледаш в очите, но да гледаш напред, може да гледаш там. Да. Но да се вижда дълбочината, болката, разочарованието, отчаянието. Това ще се види, ако ги покажа. Ники, бъди отчаян. Живота е супер гаден. Просто е много гаден. Аз ще се види, ако ги покажа. А вие заслужили ли сте да ги покажа? Имаш такива моменти. Още в началото, като говориш за тая къща, че просто не търси събеседник в нея. Да, аз съм пространството да го помня. Да, обръщай се към нея от време на време. Не си предимно я гледаш в очите. Даже не в очите, ами така и долу. Тя се опитва да си търси погледа пък така и става... Дайте ми дума. Честна дума. Благодаря. Баста, изтрезнях. Ето виждате, вече съм съвсем трезвен и вече се прегъвша оттам до края на дните си. Какво ви? Нищо. Поведайки после да мога и Бога да под двойка. Време е да забравите това. Кажете ми, Славович, ако имах приятелка или по-малка сестра и научихте, че тя, и да кажем, ви обича, как бихте се отнесли към това? Не знам. Сигурно никак бих и показал, че не мога да я обикна. Килмът ми е взет с друго. Както и да е, ако искам да пътувам, вече трябва да тръгвам. С Богом гълъбче, защото така и до сутринта няма да след. Но и трябва ми се луни ръка, все пак. Не да е... Да, така са били на времето тия галантните. А си ставаш? Да, давам. Според мен трябва да си поклониш с главата. Какво да? И те нали правят нещо като поклон такъв. Да, именно. Все пак си някакъв вид благородник. Не, чакай. Да навлеза в не знам, сигурно никак. Не може само да го гълъбче. Не знам, сигурно никак. Бих и показал, че не мога да я обикна, пък филмът ми е взет с друго. Както и да е, ако искам да пътувам, ще трябва да тръгвам. Богом гълъбче, защото няма да тръгне до сутринта.